Само кажи кое да пусна. Пренедъхваш се, Мите! Мите! За вечерта на 14 февруари и безплатна консумация за 100 лева. Защо ли пазата? Снима! Консумация за 200 лева. Кажа, че под моста може да няма и да има сняг. Чули? Максим Гей. Какво? Кой е? Какво казвам? Това е. Ано, записам има детен съдира. Те скоро го видим са еба, майка. Ти разбираш? Ти го насреща, човека му са еба, майка. Кръската. Преша вола, пуска вола на иша кръст. От, мост! Ти ма, аз трябва да държа да снимам да гледам пътя. Как да стане работа? Да, я. Тръса за джопа. Леко сеста. О, еста! А не, ти, кой ти? Борса. Няма проблем. Поня как вие да ебанила към майка. Газ! Втора! Значи трета. Ур, майка ти да еба. Ур, четвърта. А така, брачет, газ! Втора! Какъв оптимист, ама той е С метров шур. Прости. Шишо, бакшишо. Ай, брачет, кръговото. Газ, брачет! Който е в кръговото, повече не излиза от кръговото. Газ! Айде, газ! Абе, тук можеш да се накакаш нещо. С това не става да си кръговото. Гледаш, аз Е, така ме кефи. То нищо не става, ако такива няма. Те скоро бързаха да заминат. Тя не тръгвала, брачет. Не тръгва, защото преди да дърпете. Коя алелуя ли? А, така, ние ще обикаляме в другото. Газ, брачет! Камиона, дръж го! Тук поне който има камъни в бъбрата си, не намеси си преши, нищо стане. Хората ги вземай! Вземай хората, ай са колите, дръж! Тебе, може ли тук са, бе? Може ли тук? Може ли тук? Айде, почивка малко, дай. Не съм Видя ли да уна пазиш, пъстърката, да. дърпа Това пазиш знаеме, че няма пазиш. Върти тук, брат. Ай, сега, ма. Не тук, от другото обрат. Нем да има да въртим. Газ! Снимай, Иване! Маме, аз съм за Трета, газ! Отпусти! Газ! Отпусти! Газ! Отпусти! Отпусти, накрая да отпусти. Газ! Отпусти! Газ! Отпусти! Браво, брачет! Ей, как съм те научил! Газ! Отпусти! Стоп! Ръчна! Обръщай! На кръговото! Урбайка ти да е. Дай сега! Айде сега! Нищо и сега се качва! Как се отвора кавал? Като отворяш да влей по нея. Отпусти газ! Ай сега газ! Оп! Отпусти газ! Лекичко! Оп! Ръчна! Втора! О, как вървим, брато! Летим! Еон!
Газ, газ, втора, втора. Оп, таксата, газ. Отси, газ. Браво, враче, така. Браво, как съм те научил с този геврек да го въртиш. Браво, враче. Максима! Пречи на шура. Ето гледаха с интерес на... Коя да го гледат? Някой с интерес, други се изумяват. Няма да използвате имена. Така Варна да е едно сърце. Само телефона ще остане. Оп, дай! На бордюра. Изведено Максима. Как ще му... пульпа нещо? Да, където описа ми тук кръгото е, което се и дава тук е, ало, дай казвам. Едно колело имаш. Абе, колело и цялото колело ще свърши колело. Колуло. И гърникъл го ми отдавна, давай другото. Виж какво става и чалгата вари. Дай, брате. Още малко, четвърта. Ами на четвърта, да имаш дрипва ли, бе, майка не е. О, и върви на четвърта. Газ на четвърта. Дай, оградата. Оградата Нищо и няма, там си е. Газ. Браво, брачет. Как съм те научил. Майка му да... ще ми извадиш от тези телефони, кавал. Айде, бе, пак ли почва да кажеш, ме? Три, червено. Браво, брачет. Не, червено, зелено. Газ, брачет. Не е хубаво, тук разваш кипа. Гласни пак, разпаляш кипа да предем. Оградата. Браво, бе, брачет. А така, брачет. Нищо. Още може. Те хората показаха как да кара чип по релсите, ма не му явлен се сам. Няма проблем. Имаме проблем. Пиш. Изкарайте и газа през прозореца. Аз съм виждал така. Да пигаеш ли се? Къде? На гарата. На гара. Тръгне, бе. Какво гледа, бе? Дай му пауза. Човек, хора,